Понеже Станишев не е правил магистрали. Той, ако е правил, ще знае, че всъщност отговорността не е на правителството, а на надзора и изпълнителя. И те буркани, където ги разхождаше из телевизиите, просто показва, че той не е правил момчето и затова не бива да му се сърдиме. Той не уязвява правителството. Ако има виновен, ще има изпълнител и надзор. Затова е. Ние носиме отговорност за плащането и сме си платили своевременно, навременно и срок. И те са един месец напред. А за Кръгово тогава ще стане готово на Стара Загора, да чуя. На 5 октомври сме поели ангажимент, че кръговото движение ще бъде затворено, а пътният възел ще бъде готов и движението ще бъде пуснато, така както е предвидено по проект. Но може и края на септември. За 5 дни, да, може, обещавам го лично. Края на септември. Да. Господин премьер, ще може ли кандидатът на ГЕРБ, който и да е тази... Госпожо, желая ви лек ден. Ако ми зададете друг въпрос, различен от това, за което сме дошли, най-хубавата пречиствателна станция в България, 42 милиона, 12 милиона за операта в Стара Загора, прекрасно съоръжение, вече 3 месеца се пълни, няма места, непрекъснато си имат постановки. Болницата правим за 6,5 милиона онкодиспансер, плюс сега ги вкарваме Лили. Специално съм и дал указания по европейските програми от тези 140 милиона, тъй като буквално е била наказана тази болница, че се дели на две и не може да стане една голяма, за да кандидатства по проектите, но въпреки всичко ще направим максимума да вкараме и в тези програми. Искате да го музей на религия! Знаете, музей на религия! Да, прекрасно! Да. Днеска сме в Стара Загора, няколко министри. За Стара Загора, как оценявате че... мандата на професор Танчев, който е кандидат? Успешен на мандат. Успешен мандат. И не искате да отговорите дали вашия кандидат ще спечели без поддръжката на ДПС? Въобще... Никога ние не сме имали поддръжка на ДПС. Ние сме единствената партия... Ще загубиме. Просто почвате да дразните с този въпрос. 20-30 пъти го отговорих. Какво повече да кажа? Пожелавам им да си намерят добър кандидат, да се явят срещу нас. Народа ще преценява. Ако питате институциите, те ще ви кажат, че Стара Загора е разделена между Пловдив, Бургас, сега Сливен, Горското. Те съвсем не мислят като вас. Напротив, институциите смятат, че по някакъв начин Стара Загора е ощетена в... Кои институции? Институциите в града. Вижте. Толкова много пари и толкова много неща за друг град не се правят. Госпожо, опера 12 милиона. Прекрасна, разкошна. Онкоцентър. Един се е друг жен, моля? Дали знаете? Един се е друг жен. Кой се е и кой жен? Ами, защото тия 12 милиона са отпреди, Дали? Три правителства. Дали? Да, абсолютно. Ами, що не го я направих? Вие да не сте на Станишев братовчетка. Вие да не сте на Станишев братовчетка. Вие да не сте на Станишев братовчетка. Питайте го Станишев каква съм, много му обичам. На тази магистрала я взехме от Ливада. Изорахме, засехме и ще си оженем. Това става за новини хубаво.